Затова в навечерието на 1 май, Деня на труда, ще говорим за нужните спешни мерки срещу бедността, за заплатите, за пенсиите, за условията на труд в най-бедната страна от Евросъюза, където социалните гета се разрастват. Мисля, че това е факт у нас, където емиграцията е един сериозен инвеститор, където според последното изследване на Евростат 30% от хората живеят в тежки материални лишения. И не на последно място, където само до преди дни всяка партия обещаваше битка с бедността и по-високи доходи. Ще говорим за всичко това на фона и на новите цени на ток, газ, парно. Които естествено скачат. Да, с Пламен Димитров, добро утро. И с Левон Хампарцумян. Очакванията към новия кабинет, първите стъпки, които трябва да вземат. Аз ви предлагам най-напред за начало на разговора да видим едно видеопослание, което нашите колеги са снимали в различни точки на страната. Като стана дума, да, за очакванията на хората, техните необходимости. Ами чакаме някакво увеличение. Здравеопазването е под всякаква критика. И трябва да помислите за младите майки. Не може да взимаме майчество само на база работни дни, защото ние сме майки 24 часа седмицата. Защо майчинските не са обвързани с минималната работна заплата? Да мислят за бъдещето на младите хора, за да останат в България. Всичко трябва да се промени. Пенсионна реформа, всичко. Заплати, пенсии. За да може да се живее нормално, но този етап е поне 900 лева. А не те да взимат по 2000-3000 лева. Повишаване на доходите, а не само на цените. Ние не искаме нищо повече. Нормален живот. Да, очакванията и надеждите на хората не са изненадващи. Това, което виждаме, но какви са вашите очаквания за това как работата на новото правителство ще направи така, че да се доближи очакваното от хората? Аз мисля, че Пламен очаква повече от правителството, отколкото аз. Със сигурност, така, че като президент на КНСБ, със сигурност, кажете господин Димитров. Очаквам точно толкова, колкото хората очакват. Чухте, накрая според мен беше най-точното така очакване, средства за нормален живот. И това е всъщност същината според мене, когато 2 милиона и половина българи нямат подобни средства и живеят под абсолютния праг на бедност, т.е. наистина около една трета от всички нас, няма как да не са спешни тези мерки. Въпросът е какво може да се направи и как наистина. Сега обещанията ги чухме, видяхме и в първенските приоритети някои от съсобствените числа. Аз смятам, че икономиката, която, слава Богу, през последните две години върви нагоре, вярно, тя не е на своя потенциал, има още възможности до около 4,5-5% растеж, който може да даде допълнителни възможности за повече заплати, предполага от една страна икономически възможности за по-високи доходи, от друга страна дефицитният пазар на труда го налага. Тоест, искаме или не искаме, бизнес иска или не иска, ще дига заплатите. И това се вижда от отчетните данни за миналата година. 10% и половина е ръста на реалната средна заплата за миналата година. Двуцифрен, и той ще бъде такъв, сигурен съм, и тази и следващите години. Категорично. Поне аз това съм убеден. Така че нашето искане за около 120-150 лева увеличение на доходите ежегодно, всъщност абсолютно постижимо. Средно говорим, естествено, не на всякъде, не на всички доходи. То ще направи хората така, че да могат да усещат по джоба си една заплата, която е малко по-прилична. Иначе преразпределението, това, което трябва да даде на бедните възможност, според мен не минава по този начин, по който започва новата власт, с увеличение на минималната пенсия по този начин, искам да кажа. Пенсии трябва да бъдат увеличавани и това е записано в нашето споразумение преди две години с бизнеса, което даде новия тласък на пенсионната реформа, през увеличение на всяка година стаж, което тежи в личната ми формула. Тоест това, което съм давал и като вноски, като размер, разбирайте върху каква заплата съм се осигурявал, не колко години съм се осигурявал всъщност. Това е механизма да увеличаваме тежестта на това колко години съм се осигурявал и там е записано. Мени коефициенти, нали влизаме в детайли, но това е начина и там е ясно, че с около
40% следващите 10 години трябва да бъдат увеличени пенсиите по този начин. Всъщност и то само един от механизми, ще казвам. И пак нивата ще са тъжни нива. Но, господин Хъмбърцмен, няма как понеже, да стане по друг начин. Да, понеже ми прави впечатление, че тук през последния месец и половина социалния разговор като че ли се затваря в темата за средната пенсия. Това беше спора между ГЕРБ и патриотите. Това се въртеше. Аз мисля, че трябва да погледнем по-далеч. Първо, всяка сутрин трябва да благодарим на Господа, че сме членове на Европейския съюз. И тези хора, възрастни хора, които чакат, нали, на държавата и примерно на внуците си, трябва да се благодарят, че внуците им отиват да берат портокали в Испания, не да секат дървета в коми. Нали, ако бехме към някаква друга конфигурация. И евентуално да работят нещо повече или да учат и т.н. Трябва да приемем, че целта ни е да станем в А отбора на Европейския съюз. Ние днеска сме в Б или в С отбора, но сме в Европейския съюз. Иначе вижте Турция, Македония, каквото искате, Украина, Русия. Ще видите, че ние сме като модел в най-хубавото нещо, което има в света или около нас. Оттам нататък как ще си подредиме нещата? Знаете, всеки народ си заслужава правителство. Ако не, и в крайна сметка не бива да слагаме някакви свръхочаквания към което и да е правителство. Защото то разпределя новото богатство, което създават всъщност предприемчивите хора. Колкото повече създадем условие предприемачи, които са готови да рискуват капитала си, времето си, това да създават ново богатство, не да преразпределят вече създаденото, толкова по-добре ще бъдем и всички тези хора и всички ние. Само да кажа, че новото богатство се създава от 3 милиона българи, които работят. Не само предприемчивите създават ново богатство, всеки един българин, който работи, независимо къде е, създава добавена стойност. Така че, нека да не концентрираме в няколко глави и ръце. Не казвам, че излишно да има такива. Добре, те дърпат напред, те говорят, но другите също трябва да получат признание. Аз под предприемчиви хора не разбирам всеки да си направи фирма и така нататък. Okay. Предприемчивост е това да научиш нов занаят, да се усъвършенстваш в това, което правиш. Така да, за съжаление, ние на държавно ниво последните 20 години след 97-та кризата не дофинансираме образователната система. Защото ще има реформи, защото не знам какво не знам. Там трябва да се харчи безогледно и веднага, по една много проста причина. Ако днес тръгнем да инвестираме в образование, първият резултат ще дойде след 10-15 години. В момента един сериозен ограничител за растежа на българската икономика е наличието на квалифицирана работна ръка. Ако днес построиме един автомобилен завод, подобен на това в Кръгуевац или на тези в Словакия, най-вероятно няма да намерим хора, които да работят. Защото имаме милион и половина функционално неграмотни. Вие знаете ли какво е функционална неграмотност? Това е когато разпознаеш буквите, но не разбираш какво пише. Което е едно от това. Това е абсолютно вярно, но да питаме що. Просто, що няма такива кадри? Няма подготвени кадри. 40% по-високи са заплатите в Румъния. Нали? 30% в Кръгуевац, в Сърбия. По-високи от нашите. 16% в Македония по-високи. Значи няма как да говорим, че няма кадри. Няма да има кадри. И занапред, ако не решим въпроса, т.е. ако няма едно постепенно, вярно, аз не казвам шоково, нали? Но постепенно и то доста видимо увеличение. Трябва да има консенсус за инвестиции в образователната система веднага. Не споря. Нали казвам, че е приоритет, че става приоритет. Реформи в системата може да има паралелно с това, но това не бива да се отлага, защото има един парадокс. В България е непропорционално добре представена в най-добрите университети в света. Като отидете пълно с българи, които учат, постигат академични резултати, защото те идват от семейства, където образованието е ценност. Ще продадат апартамент, ще вземат заем, ще си пратят децата да учат на най-хубавото место и ще ги изкарат. Докато има семейства, в които образованието не е ценност, по някаква причина. Изостанали културно, изостанали икономически и влизат в един цикъл на бедността. Ако няма, когато си малък, някой да ти бие два шамара да учиш, ти не учиш. Нали? Това е така. И това като се завърти, там е вече ролята на държавата. Трябва да има насилствено образование на определени слове, които на децата на определени слове, които не виждат като образованието, като цел и като възможност. Нали сега държава се опитва да ги стимулира, но като че ли ефект няма? Не стимулиране, разумно насилие. Може ли само да... Да.
Добре, извинявай. Образованието е наистина темата, която наистина стои в фокуса на вниманието на всички. За мен връзката между образователната система и социалното подпомагане е решаваща. Тоест, този около 1,2 милиарда, който ние плащаме за социални помощи по различни начини, трябва да бъде обвързан пряко и на 100% с участието в образователната система, особено на подрастващите. Но тук говори и за родителите. Казвам, тоест, директно, ако детето не ходи на училище, не само, те са по-сложни нещата. Не е толкова просто, но е наистина един голям ресурс, който трябва да бъде преразпределен. Не казвам, че трябва да бъде икономисът. В никакъв случай, защото някои се съточат да го спестят, да не го похарчат, защото не много разходите. Не. Трябва да бъде похарчен, той трябва да бъде даден за енергийни помощи, трябва да бъде даден за допълнителни помощи за цялата на водата, които също се увеличават. Тоест целеви допълнителни средства, за да може да стигнем този праг на бедност, особено тези 2,5 милиона българи, за които казах преди малко, че живеят с пари без тези средства. Така че не говори само за минималната пенсия, тази, която е най-къде. Говорим за минималното обезщетение за безработица. Аз съм се осигурявал, това не е помощ, това е обезщетение. И отивам в един момент да получавам обезщетение за безработица, то е доста ниско в интересно, да под прага на бедност. Тоест, това не е нормално. Майката, която е самотна майка, получава майчески втората година. Получава средства, които ако ги раздели с нейното дете, сещаме се колко стават парите. Тоест има много категории, не само бедните ни майки и бащи, които са в тези 2,5 милиона, за които системата на социално подпомагане, понеже питате за бедността, как да се случи, нали, кой да направи новото правителство, трябва да обърне внимание и да ги докара до прага на бедност. Тоест да додаде до прага на бедност, през едно преразпределение вътрешно, за което говорят преди малко, и като я вържим с системата на образование. Но вие сте съгласен, че основата АБ-то на темата за бедността в България е образованието, това, което казва. Образованието и квалификацията, нали, продължава по-нататък. Тъй като в България е най-ниският процент на инвестиции в квалификацията на възрастни. Освен в системата за формално образование, след това хората се учат постоянно. Цял живот се учат. Всъщност и тук има много механизми. Работодателите, до някъде държавата, има фондове за квалификация, такива секторни, които се грижат за вас. Вие внасяте вноски също, в Германия, в Австрия, известно. И не само дуалната система ще реши въпроса. Да. Тя е важна, нали? Но на ниво формално образование. После идва големия проблем, защото цял живот всъщност ти работиш и трябва някой заедно с тебе, естествено, се грижи да си адаптивен и да си адекватен на това, което става в индустрията на твоето работно място. Това е другия въпрос, който не е адресиран, между другото, по никакъв начин. Аз продължавам всъщност приоритетния ви лист, господин Хъмпартимян. Ако сложим ясно образованието и инвестициите там на първата позиция, говорейки за задвижването генерално на икономическото колело на машината, за да влезем в този отбор, за който говорите. Кои са следващите? Опростена и ефективна администрация, защото аз не вярвам, че държавата може да определя стратегически приоритети и да подпомага. Най-успешните принос, сделката на Телерик, $250 милиарда. Някога държавата да е казала, ние ще създадем фирми, които да се продават за $250 милиарда на големи американски фирми. Не. Примерно Иво Пенчев с неговите стени, да имало стратегия на Министерство на икономиката. Всъщност, най-голямата икономика в света, която е Съединените щати, няма Министерство на икономиката. Така работи. Има Министерство на енергетиката, но икономиката някакси работи без министерство. Доста успешно, като че ли, нали? Искам да кажа. Не казвам, че трябва да махнем Министерството на икономиката, но не бива да го надаряваме с свръхвъзможности. Оттам нататък, колкото по-малко администрацията се занимава с микроменеджмент на процесите в икономиката, а определя правилата, определя по някакъв начин едно поле, на което всички може да се състезават, без непременно да подпомага този онзи сектор. Просто да не пречи и да помага на тези, които не могат да се справят. Индиректно. Защото новото богатство, една част от това ще отиде в данъци, което ако се управляват правилно, ще има и за тези хора, които по някакъв начин са останали непривилегировани в съвременното общество. Аз не мисля, че тази мантра, която я слушаме вече 25-6-7 години, че държавата нямала роля, че трябва да не пречи само, да се махне там в ъгъла да стои и нищо не може да направи, е релевантно в съвременния свят. И го показват много, много конкретни стъпки, за които говорят вече. Вижте, много конкретни стъпки, за които говорят вече много политици. Само завърша мисълта. Може ли да не се прекъсваме, ако може? Аз ще внимателно ви какво говорите. Странно не може да се каже мисълта. Добре. Кажете, господин Димитров.
Та значи, много, много политици в момента на водещи държави, ще цитирам да речем Меркел, в никакъв случай не непременно леви, през последните 7-8 години, след кризата всъщност, много ясно формулираха, че ролята на държавата в съвременния свят е доста по-различна. В икономиката говоря. Тук не говоря тя да замества частния бизнес, никакъв случай. Но тя трябва в много по-голяма степен да играе функцията на катализатор. Първо, при нас, това като не беше казвам, всички го знаем, но трябва да го кажем. Значи, корупцията няма как кой да я пребори с държавата. Тоест трябва в един момент с всички системи държавни да генерират право в ред, нали, който най-накрая да подпомага не само бизнеса, но и хората. На следващото място обаче аз си мисля, че има сектори, в които няма как да стане тази работа, както е станала в IT-сектора, да речем, самоорганизиращи се, и това е енергетиката. Тя е стратегически сектор и във всяка една държава, без изключение, и най-големите, и най-малките, и тези, които искат да са фактор, има стратегия, енергийна стратегия, така каквато България няма в момента все още, за дълъг хоризонт. И там се подреждат нещата по отношение как произвеждаме енергия, доколко ние играем като регионален играч и доколко ние играем. А тя е ключова от тук нататък, тъй като цената на енергията пък е определяща дали ще имаш индустрия, да, така каквато е конкурентоспособна, за да може да играе на пазарите в Европа и навън, или няма да имаш такава индустрия. Естествено, тя трябва да бъде енергоспестяваща, трябва да по-малко да харчи ток, но тъй, иначе всяка индустрия иска ток. Така че свързани с тези неща и тук ролята на държавата няма как да я няма. Разбирате? Да, затова казвам, че малко се подценява този въпрос. Всъщност, Америка има Министерство на икономиката, на енергетиката. Си остава Америка, да, е в Германия. Аз не виждам как една страна, която няма енергийни ресурси, може да играе ролята на някакъв енергиен център. Играли сме, когато сме били субсидирани от големия брат. Поне да си защитаваме интересите, защото млади и това не правим както трябва. Защо винаги, когато говорим за доходи, за това как така икономическото колело се завърта, условията за бизнес и от тук нататък благосъстоянието ни, защо винаги ми се струва, че все едно ние започваме от начало всеки път? Ето и сега слагаме тук основата, образование, пък държавата да помага ли, сега да пречи. Сега ще да, все едно, сега започваме на нов си градим държавата. Не почваме от начало. Да. Днеска така българската икономика е между 5 и 6 пъти по-голяма, отколкото 90-та година. Ако това е някакъв вододел, една катастрофирала комунистическа икономика, която... Защото се говорим, приоритетите сме сбъркали, да се мерим, трябва да проблем. Всъщност... Как я мерим, само извинете? Моля? Как я мерим тази, че 5-6 пъти? Обема на брутния продукт е с около 45% по-висок спрямо този изглежда. Ще ви прата, ако 47%. Аз към комунистическите времена съм само хормонално носталгичен, защото просто преди 35 години беше... Да, аз съм по-малък от вас, така че някак да ми кажеш, аз пък съм хормоничен. Питам само как е мерите. Ще ви изпрата, не е тук местото. Обективните данни са 47%, това са данните. Брутният продукт е по-висок... 2016 спрямо... Точно тези цифри може да уточните и в статистиката от някакви моменти, да сложим финал. Аз само коригирам това, че 5 пъти по-голема не е просто. Не, това за голяма съжаление не е 5 пъти по-голема. 5 пъти по-голема. Вашите членове може би по-малко са спечелили от това нещо, но... понеже ваше са спечелили повече. Не, ние нямаме членове. Извинявам се, вашите ние подкрепяме предприемчивите хора. Добре, дано сме очертали някакви очаквания наистина към новия кабинет, който трябва да поеме кормилото. Новия стар почти кабинет всъщност. Не знам колко от министрите ще бъдат. Може би едно изречение още, което ми се струва важно. Да, независимо от това, което беше казано, индустрията на България има нужда от ясна визия. Дали ще се рече стратегия, държавна подкрепа, има ясна нужда от ясна визия, както се прие минна стратегия по искане на бизнеса, между другото. Той е изцяло частен в минния сектор, предимно български, но има и чуждестранен. От тяхно искане. Там бяха заложени редица стъпки, които могат да бъдат направени и те им помагат в момента. Така че за цялата индустрия има нужда от подобна визия. Стратегия, планове, стъпки, също опазил, думи, които познаваме добре. Опазил ми Господ да ни пишат стратегии, по-добре да създадат условия да работим. Как някой да пише друг? Нали, мисъл... Може би и двете. Вижте как си изкривяваме думите. Минният сектор се написа сам тая стратегия, но държавата я прие и тук една така следва и помага. Благодарим ви. Сигурен съм, че вашия разговор и извън студиото ще продължи да бъде също толкова интересен. Дано сме били полезни.